Забравете за сензорните екрани, режимите на каране и инвазивната електроника. Има една неудобна истина в света на двете колела. Чистата есенция на производителността, онова сурово и необуздано усещане, достигна своята кулминация преди 3 десетилетия. Докато днешните марки продават сложност, легендите на 90-те години продаваха неунищожим характер, висцерален въртящ момент и връзка с асфалта, каквато вече не се произвежда. Днес не правим носталгично пътуване. Правим акт на механична справедливост. Ще преброим в обратен ред 14-те мотора от 90-те години, които още днес могат да смирят модерните машини само с рева на своята автентичност. Започваме. Номер 14. Kawasaki ZR-X 1100. Kawasaki ZR-X 1100 пристигна в края на 90-те като почит и предизвикателство. Той зае своя агресивен стил от състезателните машини на Еди Лоусън от 80-те години, завършен с неподражаемия зелен цвят на Kawasaki. Но това не беше музеен експонат. Под обвивката пулсираше 4-цилиндров редови двигател от 1052 кубични сантиметра, настроен да предложи сериозна улична мощ. С повече от 100 коня и крива на въртящия момент, която идваше рано и силно, ZR-X потегляше със свирепост, която дори модерните машини, натъпкани с електроника, трудно успяват да репликират. Този мотор не залагаше на асистенти за водача или софтуер. Той залагаше на чистата връзка. Твърдото окачване поддържаше шасито стегнато и стабилно в завоите, докато предните спирачки с 6 бутала овладяваха цялата тази мощ с авторитет. Пилотите обожаваха неговия баланс между стабилност и пъргавина. През 90-те години цената му беше около $6000. Истинска сделка за производителността, която предлагаше. Днес добре поддържани екземпляри се продават между 4000 и 8000, предлагайки забележителна стойност пред много съвременни мотоциклети, които струват много повече, а се усещат по-малко живи. Целият мускул на света не променяше факта, че той живееше и дишаше с асфалта. Но за пилотите, чието пътешествия се простираха отвъд градските мрежи, които мечтаеха за пустини и джунгли, беше нужен друг тип машина. И точно такъв дух определя следващия претендент под номер 13. Номер 13. Honda Africa Twin Hicks RV 750. Honda Africa Twin Hicks RV 750 е нещо повече от адвенчър мотор от 90-те. Тя е доказателството, че интелигентното инженерство и практичността в реалния свят могат да оцелеят над модите и все още да предизвикват модерните машини. Построена между 1990 и 2000 година, тази машина бързо спечели репутация със своята здравина и гъвкавост. В сърцето й се намира V-образен двуцилиндров двигател с течно охлаждане от 742 кубични сантиметра, който произвежда малко над 60 коня. Това може да не звучи смазващо, но отдаването на мощността е плавно и предвидимо. Точно това, което има значение при дълги пътувания или отклонения извън асфалта. Със своята 5-степенна скоростна кутия и верижно задвижване, Africa Twin можеше да пресича магистралите с над 160 км в час и въпреки това да остане контролирана върху чакъл или пръст. С около 200 кг сухо тегло, тя превъзхождаше по лекота днешните тежки адвенчър машини. Добавете голям резервоар, способен на близо 400 км пробег и имахте истинска машина за всяко място. Когато беше нова, тя струваше малко над $6000. В средата на 90-те една компания отговори, предефинирайки какво може да бъде един приключенски мотор за цели континенти. Стигаме до номер 12. Номер 12. BMW R1100 GS. BMW R1100 GS предефинира приключенските мотоциклети през 90-те и все още доминира над много модерни мотори в реалното представяне. Представен през 1993 година, той беше първият GS с боксьорен двигател от 1085 кубични сантиметра, охлаждан с въздух и масло. Съчетавайки солидна мощ с легендарна надеждност, той произвеждаше около 80 коня чрез карданно задвижване.
R1100 GS доставяше плавна и използваема мощ при всякакви условия. Въртящият момент в ниските и средните обороти правеше планинските пътеки и пътуванията на дълги разстояния лесни. Неговият буксьорен двигател издаваше характерен рев и усещане в газта, което модерните машини рядко репликират. Иновативното окачване на BMW, телеливър отпред и параливър отзад, подобряваше стабилността и намаляваше накланянето при спиране. Въпреки че производството приключи през 1999 година, употребяваните модели все още са достъпни, обикновенно с цени между $2000 и $5000. Но следващият претендент смири модерните мотори по напълно различен начин. С комфорт за дълги разстояния и стабилност, която правеше трансконтиненталните пътувания лесни, следващият мотор не търсеше неасфалтирани граници. Той превърна самия открит път в свое кралство. Ускоряваме към номер 11. Номер 11. Honda ST1100 Pan-European. Пусната през 1990 година и произвеждана до 2002, ST1100 проправи собствен път в света на спорт-туринг машините. Позиционирана между острите като бръснач писти и тежката Goldwing, тя предлагаше онзи баланс, който пилотите все още се борят да намерят днес. В сърцето й бие V4 двигател с течно охлаждане от 1997 кубични сантиметра, произвеждащ около 100 коня. Петстепенната скоростна кутия и карданното задвижване правеха ST едновременно плавна и лесна за поддръжка. Въпреки че тежеше около 330 кг, тя все пак достигаше максимална скорост над 210 км в час, доказвайки, че под обтекателите има сериозен мускул. По-късните модели дори предлагаха ABS, давайки на този турист спирачна мощ, изпреварила времето си. Но докато ST1100 предлагаше ненадмината стабилност, някои пилоти търсеха по-остри ръбове. Honda вече имаше отговора, подготвяйки машина, която атакуваше всеки километър с прецизност, караща дори модерните мотори да нервничат. Заключваме номер 10. Номер 10. Honda VF R750. Ако ST1100 показваше как Honda доминира при комфорта, то VF R750 доказа, че могат да смесят спортния дух и тюринга в една легенда. Произвеждана от 1990 до 1997 година, RC36 се превърна в еталон и мнозина твърдят, че тя все още унищожава така наречените модерни подобрения. Мощността идва от V4 двигател от 740 и 8 кубични сантиметра, генериращ около 105 коня при 10 000 оборота. Тежаща близо 210 кг сухо тегло, VFR оставаше пъргава, без да губи стабилност. Това, което я отличаваше, бяха разпределителните валове, задвижвани от зъбни колела, предлагащи ненадмината надежност и копринено плавно отдаване на мощността. Дори днес пилотите хвалят нейната комбинация от механично съвършенство и практичност. Но докато тя вълнуваше с прецизност, в края на 90-те някои искаха още повече груба сила. Там се намеси Yamaha с машина, която носеше колкото мускули, толкова и заплаха. Пристигаме на номер 9. Номер 9 Yamaha YZ F1000 R Thunder Race. Yamaha Thunder Race донесе различно послание през 1996 година. Чист мускул в лидерския клас с изненадваща доза комфорт. Тази машина показа, че един супербайк може да предложи скорост от реалния свят и гъвкавост за дълги разстояния в един пакет. Мощността идваше от 4-цилиндров редови двигател с 20 клапана и обем от 1002 кубични сантиметра, произвеждащ около 145 коня. Пилотите обожаваха колко лесно беше изпреварването при магистрални скорости, а финалният спринт изтласкваше стрелката над 250 км в час. Но това, което я отделяше от другите супербайкове, беше нейната густоприемност. Позицията на каране беше просторна, а големият аеродинамичен обтекател държеше умората от вятъра далеч. Днес добре запазени екземпляри варират между $2000 и $4000,
което я прави един от най-достъпните начини да изпитате истински супербайк от лидерски клас. Точно тук се намеси Кавасаки, представяйки ZX-9R, машина, която взе същата война за конски сили и я обви в по-леко шаси и свирепостта, за която пилотите умоляваха. Номер 8. Kawasaki Ninja ZX-9R. Yamaha Thunder Race доказа, че супербайковете могат да смесват комфорта с изпепеляваща скорост. Но през 1994 година Kawasaki излезе на ринга с ZX-9R. Това беше директният отговор на революционния си BR900RR на Honda. Вместо обаче да преследва остра като бръснач състезателна машина, Kawasaki построи нещо с по-широк обхват – машина, съчетаваща чиста производителност с ежедневна използваемост. В сърцето й пулсираше 4-цилиндров редови двигател от 890 и 9 кубични сантиметра с DOHC разпределение и 16 клапана. Първите модели развиваха около 125 коня, а по-късните версии наближаваха 140. Въртящият момент беше солиден, около 96 Нм, което правеше нинджата лесна за агресивно каране, без постоянно да се заигравате с ограничителя на оборотите. С максимална скорост, докосваща 275 км в час, тя все още се усеща бърза дори пред днешните машини. Шасито балансираше стабилност и пъргавина, а позицията на каране беше изненадващо просторна. Днес запазени екземпляри струват между $2000 и $7000. ZX-9R доказа, че можете да имате супербайк, с който да живеете всеки ден, но той носеше и своето тегло. Тези, които търсеха хирургическа точност и машина, която е продължение на тялото им, трябваше да погледнат към номер 7. Номер 7. Honda CBR 900 RR Fireblade. Когато Honda пусна оригиналния Fireblade в началото на 90-те, тя не просто влезе в битката на литровите мотори, тя постави нов стандарт. Докато съперниците преследваха все повече конски сили, Honda тръгна в обратната посока. Запази двигателя мощен, но премахна теглото. Резултатът беше машина, която се усещаше като среден клас, но удряше като пълнокръвен супербайк. 4-цилиндровият двигател от 893 кубични сантиметра произвеждаше около 122 конски сили. Но истинската история беше в поразително леката рама, малко под 200 кг сухо тегло. Тази цифра караше пилотите да се усмихват, защото се превеждаше в остри като бръснач влизания в завоите и мигновени преходи. Тя се чувстваше жива както на планински пътища, така и на пистата. Това постави основите за следващата машина, която направи инженерството от 90-те да изглежда невъзможно модерно. Заемайки 6-та позиция, номер 6. Номер 6. Yamaha YZF-R1. Първи модел от 1998 до 1999. Първият път, когато отворите гаста на Yamaha R1, усещането не е за числа. То е за неверие. Воят на нейния 4-цилиндров двигател се чувства жив, теглейки по-силно и по-бързо, отколкото пилотите в края на 90-те някога са си представили. Това, което прави R1 легендарен, не е само неговият двигател от 998 кубични сантиметра или неговите 135 коня. Това е начинът, по който Yamaha обви тази мощ в шаси, тежащо едва около 200 кг. Резултатът е мотоциклет, който реагира по-бързо от самата мисъл. За разлика от модерните спортни мотори, покрити с електронни мрежи за сигурност, оригиналният R1 беше суров, без тракшън контрол, без асистенти, само газ, гума и кураж. Тази чиста връзка е причината той все още да вдъхва респект днес. Някои машини се помнят с това колко са стрували, но R1 се помни с това, което е давал – нефилтрирано усещане и скорост. Една машина толкова доминираща, че през почти цялото десетилетие държеше титлата, която никой друг не можеше да оспори. Най-бързият сериен мотор в света. Осигуряваме номер 5. Номер 5. Kawasaki Ninja. ZX11 ZZ Air 1100. Преди Hayabusa и преди Blackbird,
Kawasaki Ninja ZX11, известна в цял свят като ZZR 1100, беше машината, от която всички се страхуваха на светофара и пред която се прекланяха на открития път. Представена през 1990 година, тя моментално грабна титлата за най-бърз сериен мотоциклет на планетата – корона, която държа здраво 6 поредни години. Дори сега това е оръжие от 90-те, което може да накара модерните пилоти да клатят глава с недоверие. Магията идваше от 4-цилиндров редови двигател с течно охлаждане от 1052 кубични сантиметра, произвеждащ около 144 коня. Тази сила изстрелваше ZX11 до верифицирана максимална скорост от около 280 км в час. Но в средата на 90-те се появи нещо, което предложи всичко, което ZX11 не беше. По-плавно, по-остро, по-стабилно и по-бързо. Когато пристигна, то не просто предизвика краля, а го детронира. Включваме го под номер 4. Номер 4 – Honda CBR 1100 XX Super Blackbird. Отговорът на Honda към рекордната машина на Kawasaki не беше просто да бъде по-бърз, а да бъде по-интелигентен. Когато Super Blackbird дебютира през 1996 година, той изуми света, пробивайки тавана от 300 км в час. Повече от просто скорост, тази машина предлагаше изживяване, което се усещаше полирано и пресметнато по начин, който малко съперници можеха да изравнят. Нейният двигател от 1137 кубични сантиметра произвеждаше около 164 коня. Но начинът, по който идваше тази мощ, беше истинската магия. Blackbird доставяше тяга, подобна на турбина, постоянна, флуидна и неумолима. Използването на двойни балансиращи валове елиминираше грубите вибрации. Съчетана с карусерия, оформена в аеродинамичен тунел, тя се превърна едновременно в свръхзвуков куршум и в машина за изяждане на километри през целия ден. Мотоциклетизмът никога не бе виждал такова смазващо превъзходство. Легендата на върха номер 3. Номер 3. Suzuki GS XR 1100, модел Slabside или по-късен. Докато Honda и Kawasaki водеха войната на хипербайковете, Suzuki поддържаше жив пламъка на чистата състезателна ярост на улицата с GS XR 1100. Това не беше мотор за максимална скорост. Това беше пистово оръжие със светлини, декларация за намерения, която приоритизираше агресията, лекотата и висцералната връзка над всичко останало. Нейният двигател от 1074 кубични сантиметра беше звяр за високи обороти, който доставяше мощността си. Около 140 коня, с остър пик и ярост, която изискваше пълно себеотдаване. Но докато японците усъвършенстваха формулата на мощността и лекотата, в Италия се готвеше нещо различно. Нещо, което не просто се състезаваше, а промени изцяло представата за това как един спортен мотор трябва да изглежда, да звучи и да се усеща. Произведение на изкуството на колела, което вдигна естетическата и емоционална летва завинаги. Това ни води до номер 2. Номер 2. Ducati 916. Ducati 916 не беше проектиран, за да спечели войната на спецификациите. Той беше проектиран, за да печели души. Представен през 1994 година, той не само разгроми съперниците си по пистите, доминирайки в световния шампионат за супербайк, но и пренаписа учебника по дизайн на мотоциклети. Всяка линия, всяка крива и всеки детайл бяха декларация за естетическо и функционално намерение. Неговият L-Twin двигател от 910 градуса и 956 кубични сантиметра с неговия гърлен звук и експлозивно отдаване на въртящия момент беше сърце с чист характер. Но шасито с иконичното си едностранно задно рамо и скулптурния си силует, нисък и широк, беше революция. Да караш 916 не беше просто да се движиш бързо. Това беше пълно сетивно изживяване. Позицията на каране изискваше пълно себеотдаване. Седалката беше тънка, а двигателят вибрираше от живот точно под теб. Той беше взискателен, горещ и непрактичен. И беше абсолютно съвършен. Доказа, че производителността не се измерва само в конски сили,
или времена на обиколка, а в чистата емоция, която може да предаде. Докато 916 властваше в завоите, един въпрос без отговор витаеше в дългите прави. Къде е крайната граница? Докъде може да стигне един сериен мотоциклет? Само една компания се осмели не само да попита, но и да отговори с машина толкова смазваща, че сложи край на надпреварата за максимална скорост завинаги. Легендата под номер 1. Номер 1. Suzuki GSX 1300 R Hayabusa. Оригинален модел 1999 до 2000. Когато Suzuki разкри GSX 1300 и 100R Hayabusa през 1999 година, това беше обявяване на война срещу всичко, дошло преди него. Проектирана под мантрата за окончателния спортен мотоциклет, тази машина съчета безпрецедентна мощ, прецизно инженерство и аеродинамика, която се подиграваше с вятъра, в пакет, който предефинира възможностите на серийния мотор. Десетилетия по-късно тя остава сила, която все още може да остави в миналото много модерни машини. В ядрото си Hayabusa приютява 4-цилиндров редови двигател от 1300 кубични сантиметра, генериращ около 172 коня и широка управляема крива на въртящия момент. Този двигател изстрелва мотора отвъд 300 км в час, с времена на четвърт миля под 10 секунди. Това представяне изуми света тогава и продължава да впечатлява днес. Алуминиевата му рама, вдъхновена от самурайска броня, разсича въздуха без усилие, поддържайки шасито стабилно, дори когато се достигат граници, от които повечето модерни мотори бягат. GSX 1300 R Hayabusa е върховият израз на стремежа към скорост и дръзкото инженерство на 90-те. Тя стои сама на върха, затвори десетилетието, прекратявайки войните за скорост, и дори днес се издига като доказателство за това, което ни дадоха 90-те. Мотоциклети, които все още карат модерните машини да треперят. С Сокола Скитник, затварящ това обратно броене, едно нещо става ясно. 90-те не бяха просто десетилетие, те бяха декларация на принципи. Те бяха последният рев на аналоговата механика, на честния въртящ момент и на машините, които искаха да бъдат управлявани, а не програмирани. Ако имате късмета да пазите някоя от тези легенди в гаража си, грижете се за нея. Тя не е реликва. Тя е напомняне, че истински доброто, онова, което оставя белег в душата, никога не излиза от мода.